Здравейте, приятели! Аз съм Таня Иванова и днес ще изтеглим печелившите от 17-та томбола на Тамиди. Тук пред мен са наградите, тук са и хората, 12-те участника. И сега ще изтегля първата награда. Това е книжка-усмивка, книжка за малки, големи и пораснали деца. Абсолютно всички могат да я имат като един инструмент за настроение и за припомняне какво е важно в живота. Така, първото листче, което изтеглих, е Евелина Лютова. Евелина Лютова печели книжката усмивка. Тя може да има вече, но ако не, честито, Еви винаги печели, когато участва в томболата, така че нищо случайно. А сега ще изтегля възглавничката за китка при работа с компютърна мишка. Кой съм изтеглила? Юлия Иванова. Юлия Иванова печели възглавничката за китка. Юля, честито! И сега последния печеливш, тази бутилка, която нарисувах съвсем наскоро, доста по-различна от бутилките, които съм рисувала до сега. Просто изтеглям едно картонче и виждам, че Йорданка Николова печели тази награда. Честито! Честито на всички печеливши. Съвсем скоро ще пусна 3 нови награди, които ще разиграем след 4 месеца. А вие, тези, които участвахте, но не спечелихте, и всички други, които искате да се включите за новите награди в новата 18-та томбола, просто ми изпращайте вашите снимки, вашите отзиви, вашите коментари по отношение на всичко това, което притежавате. И така, благодаря на моя оператор и ви пожелавам слънчев и усмихнат ден.